Аз съм Team DNG и току-що си инсталнах някакъв супер як DNS на Windows ми. Ако не знаете, аз съм с Windows 7. Cool. Току-що го на Razer, току-що го инсталнах и супер як. Но има странен звук. Ако някой се чуди какво е това, в момента цъкам Daisy. Daisy of the Zombie, мисля. Окей. Супер яко ще какво изглежда. Сега ще ви покажа как го инсталирате. Теглите го този линк. Аз съм го изтеглил. Ще го има в описанието. Добре, каквито подводява звук. Добре, търсим го тук. Отваряме Razer Green архива, отваряме папката. Влизаме в DMS and Extras. Бързо разархивираме Full Glass X и го инсталираме. След това разархивирате Razer Green DMS какво е, и го инсталирате него и накрая инсталирате Razer Green X. Влизате в Fonts, маркирате това. Като инсталирате всичко, влезете в контролния панел, отидете в шрифтовете в Fonts, където е папката и поставяте тия от архива в папката. Не знам, на мен мисля, че нямам бачката. Бачката. What the fuck? Епа. О, мага, този звук ме подводява. Не знам дали го чувате. Вие ме чуя едно и ме дразни. Някакво бибитка. Това беше от мен, аз съм Team DNG. Гледайте и другите ми клипове. Бай-бай!